А макар в инвалидния стол, мен ми стига безсмъртната слава и неща президентски престол. Мен ми стига и ордена скромен и това, че не паднах убит. Ай-яй-яй! И че още за мен е жив оня спомен, праха на годините скри. Моят кон бе с грива червена, често свеждах до нея лице, но куршумът изпратен за мене той препречи със своето сърце. Още чувам как цвили от болка, как се мъчи в последния миг. Ай-яй-яй! Още помня как стреля в него и колко е страшно да плаче войник. Паметта на героите пари, като треска горещия ум. И макар че в раната стара студен е заседнал куршум, и макар че сега вече има инвалидния стол вместо кон, ай-яй-яй! Так пиши революцио моето име в първия твой ескадрон.